Здравейте хора, добре дошли отново в канала. Днес ще отворим ето този Ултра Трофи Бокс, за което наистина не мога да повярвам, че го дават безплатно. Имам предвид безплатно да дадат такъв бокс, който а трябва да направите до края на сезона 3000 купи над 1000 купи. Тоест, трябва да направите някой броер на 4000 купи или да играете всичките броери, ако са ви на 1000 купи. Така че да. И това го даваха за 10 милиарда победи, така че нека да го отваряме. Да видим какво ще ни се падне. И цъкаме. 21, добре. Ще отварям малко бавно, че може да имам повече късмет. Добре, джиновете се радвам доста. Не, наистина доста се радвам. И нещо хубаво. Сериозно. Добре. Добре, хубав скин. И последните неща малко те ме кефят, но безплатен скин, даже който е доста як, между другото доста як скин. Той от новите. Я чакайте да го видим. Къде им е сам? Чакайте да го открия. Ето го. Много як скин. Да, хора, може да оставите по лайк и да се абонират за канала. Ето тук съм написал за всички хора. То се появи новия мегапик. Значи, очаквам от всички от вас да са активни и нищо повече. Така че може да оставите по лайк и да се абонират за канала. Това беше видеото, хора. Сега от мен. Чао!